Здравейте на всички, аз съм Иван Милодинов и това е второто клипче от поредица за нож фотографа. В това видео ще ви взема заедно с мен на терен и ще ви покажа техниката, която използвам. Ще ви дам основните настройки, които ще ви послужат за основа, на която да изградите вашата експозиция. Също така ще ви покажа как да фокусирате правилно в нощта фотография и ще приложиме това, което научихме от програмите Google Earth и Stellarium за положението на Млечния път върху конкретна избрана локация. Относно настройките, които ще трябва да използвате. ISO. Обикновено работите с ISO от порядъка на 1600 до 6400, което е в моят случай. И евентуално, ако имате някаква по-добра камера, може да стигнете дори и по-нагоре. Бленда. Обикновено работите с възможно най-отворената бленда на обектива или примерно както обективи, при обективи от сорта на 24 на 1.4, аз затварям с една-две бленди, да речем на 1.6 до 1.8, идеята, че по този начин ще има малко повече резолюция по краищата и дълбочината на фокуса ще е малко по-голяма. Корус на затвора. Колкото и да се струва невероятно на един начинаеш, всъщност основният лимитиращ фактор върху дължината на вашата експозиция е земното въртене. Защото поради земното въртене всъщност, звездите, които ние всъщност ги виждаме като статични обекти, фотоапаратът ги регистрира като движещи се след една определена експозиция. И по този начин звездата от точка започва да преминава буквално да се изрисува като черта в вашия сензор. Или филм, да речем, ако снимате на филм. Този начин ви имате едно максимално време за експозиция, което може да използвате и то зависи от така нареченото правило на 500-те. Нарича се правило на 500-те, тъй като вие разделяте 500 върху фокусната дължина на обектива и по този начин определяте максималното време за експонация, след което всъщност звездите от точки ще започнат да преминават в черти. И това нещо съм ви го илюстрирал в този пример, при който съм преминал препоръчителното време за експонация с близо един път и половина. И вместо да пусна препоръчителната скорост от 10 секунди за 50 мм, заради тъмния обектив, който съм имал с максимално отворна бленда F4, аз съм компенсирал липсата на бленда 2.8, да речеме, съм я компенсирал с малко по-дълго време за експонация, което за съжаление ми е донесло до някъде разтегляни звезди. Да. И така, преди да започнем си говорим за техника, искам да ви разкажа една история. Една история за моето навлизане в нощната фотография, някъде преди около 10-12 години, когато всъщност изкараха първите камери, способни да снимат на високо ISO и на практика да видят повече от колкото способни да видят нашите очи, т.е. способни да видят, да речем, ядрото на Млечния път по начин, по който ние самите не можем да го възприемем с нашето зрение. И общо взето, когато видях едни от първите снимки на Млечния път, бях удивен. Бях изумен от факта, че мога да направя кадър на нещо, което аз едва виждам и цялата тая неизвестност от резултата, който ще получа, борбата с техниката, надпреварата с метеорологичните условия, въобще творческия потенциал на цялото това нещо, ме опияняваше. Но за съжаление, хора, това нещо си го мечтаях поне 3 години, докато успея да си купя първата по-читава камера. Защото по това време имах една всъщност доста висок клас камера, Canon на едно DS, мисля, че се водеше, която обаче стигаше до максимално ISO от сорта на 1250. До ден днешно го помня. Тоест максималната стойност на ISO-то беше 1250 и това беше въобще максимална стойност, която съществуваше в този апарат. Въобще не говорим дали е било използваемо или не. И общо взето с такава камера аз бях обречен да си гледам снимките в продължение на още една-две години, докато успея да спестя пари и да си купя малко по-читава камера. Важното беше, че тя беше способна вече да прави снимки, които са горе-долу технически издържани с приемливо качество и най-малкото можех да видя поне през камерата звездите по начин, по който аз лично не мога самия да ги взърна с очите си.
От тогава, естествено, за щастие, нещата много се промениха, излезнаха много нови, много по-мощни камери с много добри сензори, но правилото си е едно. Колкото по-голям ви е сензора, като размер, като площ, общо взето е способен да лови повече светлина. Затова и до ден днешен избора на камера с не с голяма резолюция, а говоря за площта на сензора, така наречените full frame камери, така им казват на запад, или камера с пълноформатна матрица с размер 35 мм, всъщност е доста по-удачния вариант, отколкото кроп камерите. Да, обикновено такива камери са не са една идея, ми направо двойно по-скъпи, но при работата с толкова оскъдна светлина и толкова екстремни стойности на ISO, всъщност наистина големината на матрицата си оказва думата. Затова е причината аз последните 10-ти години да снимам само изцяло с пълноформатни камери. Камерата, с която снимам в момента, е Sony A7 R3, но на практика всяка една камера с пълноформатен сензор от последните няколко години би трябвало да ви свърши щогоде добра работа в нощната фотография. Важното е тази камера да се представя на добре на високо ISO. Всъщност това е едно от основните изисквания. Какво означава да се представя добре на високо ISO? Най-просто казано, шума да не ви дразни. То винаги ще има шум, просто да е под вашия праг на поносимост, както се казва, защото всъщност прагът на поносимост е различен за различните хора. Оттам нататък вече отиваме на обективите. И за да стане цялото начинание още по-скъпо, обективите също имат изискване, а то е именно да бъдат колкото се може по-светлосилни. Колкото по-светлосилен обектива, толкова по-добре за вас. Защо? Защото всъщност при работа в почти никаква светлина, камерата е почти неспособна, даже тя е неспособна да фокусира, нейното мерене, въобще всичките системи, които се намират в нея, работят много по-затруднено. Освен това, особено за начинаещ, който не може да се справя добре с обработката, за съжаление, изходът е в повечето случаи малко по-качествена оптика, защото действително с обработка може да постигнете по-качествени резултати, но затова се изисква една сериозна инвестиция от време и също естествено и пари, за да се научите. Поне при мене беше така. Може би най-използван обектив от мене. Ако трябваше да имам един единствен обектив в раницата и да се откажа от всички останали, това ще да бъде 16-35 на 2,8. Защо? Защото този обектив от една страна е много подходящ за нощна фотография. Диапазон 16-35, ако се върна в портфолиото си и го разгледам последните дори 10-15 години назад, извадя, категоризирам снимките по фокусно разстояние, 80% от тях ще влезнат между 16 и 35. Тоест, да, този обектив изобщо не е евтин, но за щастие върши изключително добра работа и лично на мене ми помага да снимам не само нощни снимки, повечето ми дневни пейзажи са правени с такъв обектив и също така е доста добър за репортажна фотография и за дори за интериор. Естествено, както всяко нещо, и този обектив си има един основен недостатък, и той е, че ако на 16 мм бленда 2.8 ви върши добра работа, то от 24 мм нагоре вече ще започнете да страдате. Защо? Защото, най-вероятно си спомняте табличката, която ви показах в началото на видеото, и там добре се виждаше, че с нарастване на фокусното разстояние на обектива, т.е. с затварянето на зрителния ъгъл, на практика времето, което е нужно на звездата да се разтегли от точка в черта, е много по-малко. Т.е. вашата експозиция ще се съкръщава и единствения начин да компенсирате това, скоростта, с която снимате, единствения начин да компенсирате загубата на светлина от този факт, е всъщност или да вдигате ISO-то, т.е. по-добра камера, но вие вече тук сте на ръба, така или иначе, или използването на колкото се може по-отворени бленди. Колкото повече се вкача фокусното разстояние,
толкова по-отворена бленда ще ви трябва, за да може да компенсирате това нещо. И поради тази причина са нужни обективи от сорта на този 24x1.4, който е може би най-добрия, най-добрата 24-ка, която съм ползвал някога. Идеята на това, на този обектив е не само да ви даде естествено възможности да правите нощни снимки, ами той има и изключителен творчески потенциал в него, тъй като на 24 мм на практика може да снимате и с доста плитък фокус, т.е. може да правите портрети, стрит фотография и така нататък. Нали, едно изключително стъкло с много възможности. Естествено, колкото повече се увеличава фокусното разстояние и отваряте блендата, толкова по-скъпи стават и ти обективи. За съжаление, както ви казах в началото, винаги съм казал, че техниката няма значение. Но за съжаление, нощната фотография и wildlife-а са лично за мен единствените изключения. Единствените изключения. Занимавал съм се с квалина фотография до тук, но на практика това са единствените случаи, снимането на животни и нощните снимки, които буквално техниката е била причина да не успея да направя даден кадър. Това е от тук нататък, сдобивайки се с нужната техника, от вас вече зависи как ще успеете да се справите с нея, т.е. да управлявате в тъмницата, да работите с нея. Т.е. много е важно да познавате добре фотоапарата си и да умеете да го накарате да работи в условия на абсолютна тъмница. И също така е добре да може да работите с различни фокусни разстояния, т.е. да правите вашите композиции по начин, по който са добре издържани, било то на 16 или на 35 мм. Сега намирам се на една прекрасна локация, която специално съм избрал за самото упражнение. И преди да ви кажа всъщност, да ви разведа наоколо, искам да ви дам един съвет, и то е, преди да започнете да се занимавате с това нещо, ако сте все още начинащи, изберете си едно място, близо до града, място, в което живеете, което е добро от към светлинни условия, т.е. да няма много светлинно замърсяване, да може да виждате така едно достатъчно количество звезди, и това място да не е просто някакво поле или някакъв безизразен обект, да е нещо интересно, което евентуално, ако успеете да направите, да се справите с технически и с композиционно с снимката, действително да направите интересен кадър, който да грабне вниманието на зрителите. Защото в нощта фотография всъщност основният проблем не са звездите, и в един момент просто ще се научите да се справите с това предизвикателство. Основният проблем всъщност е това, което се намира под хоризонта. Говоря естествено за пейзажна фотография през нощта, не за астрофотография. И лично аз имам 2-3 такива локации близо до София, защото аз живея в София, за съжаление. Принуден съм да живея в голям град, който има изключително голямо светлинно замърсяване, и съм принуден да пътувам 50 км до примерно тази локация, която е може би най-близката до мястото, на което живея, за да направя, да речем, тест на някаква камера, да се уча на някакви техники и така нататък. Добре е да имате една-две такива локации, които са подходящи, да се обучавате, да правите проби и реално да може да прецените всъщност къде грешите и евентуално да се върнете лесно на това място и да коригирате съответната грешка. И така, това е мястото, което гледахме предварително в Google Earth, и това е място всъщност, за което правих изчисленията в програмата Stellarium, която ви показах. Всъщност програмата Stellarium изчисленията са изчисления. На практика, ако Млечния път попада на 220 градуса по компаса, на практика той ще е в 220 градуса по компаса, независимо дали се намирате в Рила, на Витоша или сте тук в Самоковското поле. Това е едно параклисче, всъщност аз се намирам близо до село Ковачевци и е на около 50 км от София. Това от една страна е достатъчно да се минимизира, така го кажем, светлиното замърсяване, което идва от града. Освен това, много ми помага всъщност, че София се намира в обратна посока. Всъщност София се намира натам и светлиното замърсяване, което ще се образува от града, е някъде горе-долу в тази порция на небето. В обратна посока, там на където гледах самото кадриране, е Рила,
отзад и зад паракиса се намира рила, нали, някъде в далечината естествено. Въпросът е, че в рила няма обекти, които да ми вкарат толкова силно светлино замърсяване, че да ми провали снимката или общо взето да ми скрие ядрото на Млечния път. Естествено трябва да имам предвид, че в онази посока е град Самоков, който не е малък, а пък в онази посока всъщност е град Дупница, който също не е толкова малък град и малко ли много ще окаже някакво влияние. Но точно там, където смятам да снимам в тази посока, няма нищо. И ако изчисленията, които съм си направил, те не са нещо кой знае какво, т.е. ако това, което съм видял в Стелариум, се окаже истина, да се надявам, че ще е така, ще видиме. Всъщност, трябва Млечния път да се падне точно в най-тъмната част на небето, в която на практика в тази посока нямам нито един голям град, който би провалил снимката ми. Това е изключително важно. Изключително важно е да го имате предвид, тъй като ако поради някаква причина ви хареса даден обект и имате зад него много силно светлино замърсяване, за съжаление, нещата най-вероятно няма да се получат. И може би това важи за абсолютно всички хубави обекти около София. За съжаление, една от, може би, любимата ми планина, Витоша, която се намира и там, ето това е Витоша, далечината, всъщност е на практика, за съжаление, почти непригодна за нощна фотография, просто защото София свети толкова силно, че дори най-силните звезди са едва забележими на фона на небето, дори през нощта. Дори да нямате луна, най-силните звезди едва успяват да пробиват това светлино замърсяване. Затова основното нещо, което всъщност ви трябва, за да снимате ядрото на Млечния път или някакви по-слаби обекти, т.е. по-слаби звезди или примерно съзвездия, е всъщност да имате тъмно място, на което да се намира вашата композиция. Така, всъщност, това е композицията, която бях замислил. Това е композицията, за която всъщност правихме проучването в Google Earth и в последствие в Stellarium. И първото нещо, което всъщност трябва да направя, когато дойда на място, е да си погледна компаса. Дали ще гледам компаса на телефона си. Повечето смартфони имат приложение, което използва компаса. Дали ще гледам някакъв елементарен компас за 10 лева, който сте си купили от магазин за екипировка и който е всъщност добре да носите във вас, ако искате по-сериозно да се занимавате. Или в случай аз, това, което използвам, е компаса на часовника ми. Това, което гледам всъщност, е градусите, които ми показва, а в тази посока той ми показва 216 градуса. Не ви трябва да сте специалист по ориентиране, за да се справите с това нещо. Въпросът е цифрата, която показва компаса в тази посока, да съответства на цифрата, която всъщност ви показва Stellarium за дадения час и дадената дата. Оттам нататък това, което трябва да направите, е просто да кадрирате добре фотоапарата, да се уверите, че имате фокус в безкрайност, защото това е изключително важно, след което просто да чакате да се стъмни и да дойдете да си направите снимката на място в момента, в който всъщност сте предвидили, че Млечния път би трябвало да бъде в конкретна част на композицията. Едно от най-важните неща, които трябва да знаете, е, че когато снимате нощна фотография, е важно да използвате ръчния режим на фотоапарат, т.е. да снимате в режим manual. Защо? Защото когато е тъмно, камерата ще бъде изключително затруднена да премери правилно светлината. Това на практика ще ви даде грешни стойности на експозицията и ще доведе до преекспонирани или недоекспонирани кадри. Затова винаги снимайте в режим manual. Също така автофокусът следва да бъде изключен. Ако нямате копче на обектива, с което да го деактивирате, трябва да го потърсите в менюто на камерата. Защо трябва да бъде изключен? Защото когато е много тъмно, просто камерата няма да може да различи силуети, които да хване самия автофокус и да може да се справи с ситуацията, за да ви докара добра настройка на фокуса и естествено оттам да дойде рязка картина. Важното всъщност е, ако е възможно, да фокусирате по свето. Фокусирайки по свето, всъщност вие може да използвате автофокуса, след което просто да го
за ключите на ръчен и внимавайки естествено да не го развъртите, т.е. да не въртите този ринг. Следващите 4 часа, които ще чакаме, естествено, аз ще стоя в колата най-вероятно, защото комарите ще ме изядат. Трябва да пазя фотоапарата от въртене на тези двата ринга, на вариото и на ръчния фокус, защото мога да го разместя и всъщност най-голямото предимство, което имам, че съм дошъл по свето, ще го загубя. Ако по някаква случайност забравите автофокуса включен, това най-вероятно ще е причината фотоапарата изобщо да не иска да снима, защото той ще се опитва да търси фокус, ще хънти в тъмното пространство, най-вероятно няма да успее да фокусира в нищо и ще откаже да снима. Това е първото нещо, за което трябва да се сетите, когато нещата не се получават. Просто камерата отказва да снима в тъмното, най-вероятно сте забравили автофокусът активиран. Затова изцяло ръчни настройки. Така, първото нещо, което ще направя сега, естествено, е да кадрирам по начина, по който обектът ми стои най-добре в тази посока. Естествено, аз имам някаква лимитация и тя е, че всъщност трябва да снимам точно на 220 градуса по компас. Тоест, ако отида малко в ляво или малко в дясно, въпреки че тогава може да ми хареса повече самото кадриране, Млечния път няма да влезне в кадъра. Така че имам все пак някакво ограничение. Ще кадрирам вертикално, тъй като Млечния път би трябвало да изправен право нагоре и ще използвам 16 мм обектив, 16-35 на 16 мм настройка на вариото, защото по този начин зрителният ъгъл е най-голям и ще ми даде по-добра визия на галактиката в височина. Т.е. ще мога да обхвана по-голяма порция от самия Млечен път. Така, след като съм кадрирал, следващото нещо, което ще направя всъщност, е да фокусирам с автофокуса някъде в безкрайността, което ще рече, че ще фокусирам, да речем, в планината, която се намира далече от мене, т.е. някъде в далечината. Не в параклиса, не в тревата пред него, не в предния план, а някъде в далечината. По този начин ще съм сигурен, че имам фокус в безкрайност. Фокусирам с автофокуса, след което, това, което ще направя всъщност, е да използвам копчето. Ето това копче, което деактивира автофокуса и да го сложа на ръчен. По този начин, в момента, фокуса се контролира от тази гривна. Ако изключа фотоапарата, на практика гривната става неактивна за този обектив и трябва да съм много внимателен всъщност да не я разместя, докато го свалям от статива и го занасям в колата, да речем. Така че в момента фокус е заключен в безкрайността и ако аз не го разместя, всъщност не би трябвало да имам проблеми, когато дойда през нощта, за да снимам. Настройките няма да ги правя сега. Когато се стъмни след няколко часа и се върна тук, просто тогава ще си задам нужната бленда, нужното ISO. Това, което мога всъщност да направя в момента, е да направя една проба на бленда 2.8, защото това е блендата, на която ще снимам. Естествено, при доста по-ниско ISO, защото в момента има много повече светлина. Скоростта си определям спрямо експозицията, която ми дава светломера. В момента снимам на 1.300, f2.8, ISO 125. Важното, блендата всъщност да е същата, каквато ще бъде през нощта, защото това ще е и същата дълбочина на рязкост. Защо го правя? Защото сега, след като съм направил снимката, мога да преценя всъщност, разглеждайки я на дисплея на фотоапарата, докъде ми идва фокус. В момента фотоапарат е фокусирал в безкрайност, но параклиса, дърветата около него, както и по-голямата част от тревата, с изключение на най-близките тревички, които са пред камерата, са на фокус, което мене ме устройва абсолютно. Така че от тук нататък тази камера е изключвана. Тя е готова, настроена е. Видях, че не е чак такава философия. Важното е, най-важното е, пак повтарям, да имате фокус безкрайност. Най-лесно това се случва, когато снимате по светло, т.е. направите една снимка по светло и оставите автофокуса на ръчен фокус, който е фокусиран в безкрайността. Така, вече 1.30. Луната отдавна се скри, може би преди около половин час се скри зад рида на верила. И общо взето
изчаках още малко, за да съм сигурен, че ако има някаква останала светлина от водния залез, вече си отишла. Това, което ще направя сега е тук вътре в колата на светло, да си настроя фотоапарата. На практика фокуса трябва да останал на безкрайност, тъй като не съм го въртял, докато е включено камерата. Сега ще задам максимално отворена бленда 2.8 в случая за този обектив. Ще настроя също така таймлапс функцията на фотоапарата. Този фотоапарат Sony R3-ката по принцип има функция за таймлапс, при която прави поредица от снимки с зададените настройки, в случая 25 секунди, F2.8 и ISO 3200. Идеята е всъщност, когато го сложа на статива, ще направя 2-3 пробни кадра, след което смятам, за да разнообразя малко нещата, да влезна вътре в параклиса и да запаля една свещ за здраве, както се казва. Идеята е, че тази свещ всъщност ще освети прозорците и картината ще изглежда много по-различно, когато вече вътре в самия параклис има някакво присъствие. Тоест, въпреки че не се вижда явно в снимката, човешкото присъствие, зрителя, когато види, че прозорците светят, реално ще изпита съвсем друго усещане, отколкото ако просто параклиса е някаква тъмна сграда в нощта. Така че ще оставя фотоапарата да снима на интервалометъра, защото по този начин ще имам една поредица от кадри, докато отида всъщност до параклиса, ще минат някъде около минута-две, докато запаля свещите и така нататък. Ще го задам с закъснение да започне да снима. Идеята е, че аз съм сам на практика, няма друг човек, който да помоля да натисне копчето вместо мене. Затова ще използвам таймлапс функцията да снимам, т.е. фотоапарат да снима сам, докато аз паля свещите вътре в параклиса. Така, настройвам скоростта спрямо фокусното разстояние, максимална скорост, която мога да използвам, всъщност от сорта на 25-30 секунди преди звездите да станат на черти. Вече ви казах за правилото на 500-те, делите 500 на фокусното разстояние и получавате максималната скорост, която всъщност след като реално подминете, звездите от точки започват да стават в черти. ISO-то в случая ще го оставя на 3200 и правяки няколко пробни кадъра ще видя дали няма да е тъмна снимката. Гледам хистограмата, не дисплея, защото дисплея може би, не може би, той ще ме излъже със сигурност, тъй като е тъмно и зениците ми се разширили, свикнали с тъмнината. Когато гледам снимката на дисплея, тя ще ми изглежда ярка, но на практика ако я погледна после вкъщи, най-вероятно ще е тъмна. Затова се абстрахирам доколкото мога от дисплея и гледам само хистограмата. И анализирайки хистограмата, ще преценя всъщност колко светло и колко тъмна е снимката. И ако евентуално е прекалено тъмна, ще се наложи да вдигне ISO-то. Обикновено ISO 3200 до 6400 на Blender 2.8 е достатъчно, за да се види много добре ядрото на млечния път. Снимам, отново си проверявам настройките 25 секунди, F2.8 и ISO 3200. Така, не виждам абсолютно нищо. Всъщност, ако осветя леко параклиса, може да го видите в композицията. Пая се леко в дясно на кадър. Дясно долу. Така. Гася челника. И вече с просто око мога да ви кажа веднага, че Млечният път е точно над параклиса. И вече може да видите всъщност готовия кадър. Почти готов, тъй като все още не е минал обработка, но ясно се вижда Млечният път и той е точно там, където си представях, че ще е. Тоест планирането изигра много, много добра роля. Сега, следващото нещо, което трябва да проверя, е всъщност хистограмата, която е избита прекалено в ляво, която не ми харесва. Тоест снимката е малко тъмна. Затова ще дигна ISO-то с
на 6400, т.е. с една стъпка нагоре, един стоп нагоре. Ето го и втория кадър, който направих вече на по-високо ISO, който тук ви казвам, че е перфектен. Защо нещо, което трябва да поредим, разбира се, е фокуса. Фокуса също е перфектен. Което смятам да направя сега и да пробвам номера с веща. Вече има една не лоша снимка на паракиса. Но все пак смятам, че нещата му останат много по-интересни, когато вътре прозорчетата светят. За щастие паракис е отворен, отключен е. И също съответната сума, аз сега ще си закупя свещичка. И с уважение към място, все пак това е свято място. Тук осветени един прозорец. Тук са осветени другите. Ами, мога да кажа, че съм доволен, хора. Получи се точно така, както предполагах. Естествено, съм вир вода. Всичко много е покрито с руса. Естествено, тревата е супер мокра. Сега остава... Има два варианта всъщност. От тук нататък има два варианта. Единият вариант е или спите на локацията. Другият вариант е час и половина шофиране по тъмно до София. Аз май в случай обаче ще избера втория вариант, тъй като до изгрева остават само 3 часа и нещо. Което означава, че изгрели слънцето, най-вероятно ще напече в колата и няма да мога да спя.